На 7, 8 и 11 юни, включително учениците от 7 клас в присъствието на родител настойник имат право да се запознаят с проверената си и оценена работа от национално външно оценяване по български язик и литература и по математика. Легитимирането на учениците е със служебна бележка заявяване на изпита или ученическа книжка, а с родителите документ за самоличност. По време на запознаване с изпитната работа не се разрешава изнасяне, копиране, преснимане или приписване на изпитната работа и на рецензиите, бележките на оценителите. Мястото за запознаване с изпитните работи е основно училище професор Марин Дринов Кюстендил. Работното време на комисиите за проверка и оценка на изпитните работи е от 9 часа до 17 часа и 30 минути.